икономически изсрив на Америка и в частност на Илон Мъск предстои. Нека да не бъдем наивни, момчета, поръснете. Живеем в суров свят, където глупави хора на много места държат властта. Този диктатор ще завърши също трагично. Той ще бъде убит. Нека минем на малко по-ведра тема. Ах, слава Богу. Да, малко да си отдъхнем. Слава Богу, защото аз ако имах пистолет, ще да го изкарам. След малко. Здравейте в един специален епизод на Чуваме се. Мед ми капе на сърцето, защото с мен е един безкрайно ерудиран човек. Човек, превел повече книги, отколкото вашия водещ е прочел сигурно през живота си. Човек, който адски много уважавам и тача. Един бон виван, който наистина може да е пример за всички ни. Тук, в студиото, приветствам Георги Ангелов. Здравей, много ме е приятно, че съм тук. Много се радвам. Исках да те питам и да започнем всъщност с това. Първо, откъде се породи любовта ти към френската култура, френския език? Защото знам, че всъщност историята, която ти идва толкова при сърце, има корен при теб, защото известно ми, че майка ти всъщност е била преподавател по история. Точно така, тя е завършила история. Ами френски език първо е, как да кажа, фамилна традиция. Един от дядовците ми, на когото впрочем са кръстен дядо Жорж, както му казваха всички, който за жалост почина 61-а. Аз съм бил само на една година и не го помня, знам го само от снимките. Един от основателите на времето на Българо-Белгийската банка. Той е франкофон, неговата съпруга, баба ми, която имаше щастие да живее по-дълго, също беше франкофон. И някак си първоначално, може би имало някаква съпротива, нали, така и други франкофони има в фамилията ми. И бяха решили да уча английски. И тогава ме пратиха, това беше преди училище, значи съм бил може би 5 годишен, 6, нямам представа, да уча английски при наш съсед. Все още живеехме в къщи с дворове, които стигаха до морето. Аз съм от Варна, всъщност, да спомена това. И нашия съсед беше адмирал Вари Клечков, първият български адмирал, който беше жив тогава, възрастен, много достоен. И всъщност аз започнах, тъй като той е завършил в Лондон, аз започнах най-напред английски при него. Mm-hmm. Учихме от Essential English, от и такива 5 или 4 тома бяха. Книжки беше прекрасно, на мен лично ми беше много интересно като всяко дете, защото в неговия кабинет, освен старите униформи, имаше старите му саби, макети на плотноходи и така нататък. Повече зяпах, отколкото учих английски. И след това аз реално до 14 годишен аз френски не съм учил, когато майка ми все пак реши да възобнови, така да се каже, семейната традиция, ако това въобще е някаква традиция, и ми каза един хубав ден, ще кандидатстваш в френската гимназия във Варна. Аз свих рамена и казах, окей, това не ме вълнуваше особено и така. Френската гимназия вече там придобих афинитет най-напред към френската литература, към френската култура и след това логично продължих в университета, френска филология, а историята ми беше втора специалност. Да, всъщност първият ми досек с твоята дейност като преводач беше именно един превод, който аз считам за еталон за това как се правят академични преводи като цяло, а именно Сакралното и профанното на Мирча Илиада. 98 година, ако не се лъжа. Издателство Хемос на покойната Вера Ганчева. Изключителна книга и нямам никаква представа как се борил там. Ами с голям интерес. Аз Мирча Илиада страшно го харесвам и когато Вера Ганчева реши да издава 2 книги, преведох за нея, Ковачи алхимици и Сакралното и профанното. Просто рипнах от щастие. Слава Богу, ние сме много близки с Вера Ганчева. Аз работех с нейната сестра Вася Ганчева. Беше един от първите режисьори в телевизията, така че се познавахме. И когато тя знаеше за мой интерес към Мирча Илиада и когато ми предложи, бях възхитен. Наистина възхитен, защото за мен Мирча Илиада е един от най-големите учени на 20 век, човек с невероятен принос по отношение на митологиите и така нататък. Хареса много и Джозеф Кембъл, но за мен Мирча Илиада е по-добре.
Определено. И аз съм на същото мнение. Между другото, като човек, аз все пак завърших философия, мога да кажа, че това беше една от книгите, които имаше изключителен ефект върху мен по време на следването ми. Да, страхотна книга, наистина. Изключителен език, изключителна материя, познавачество на въпросната тематика. Исках да те питам как подхождаш към преводаческия процес, защото на мен ми се е случило, трябваше, докато бях в българско издателство, аз няколко години прекарах в Изток-Запад, трябваше да превеждам четвъртите корици, тези, които са задните. Каретата отзад, които е с информацията, и също така няколко книги преведох, нали, отделно. Исках да те питам какъв е твоя метод, защото преводачеството е едно изключително пипкаво изкуство, т.е. занаят наистина. Така. И ти в някаква степен понякога се случва се бориш с автора, понякога вървите паралелно. Каква е твоята методология, защото това е изключително сложно нещо? Ами за всеки преводач е различно, абсолютно си прав, всеки си има свой подход към текста. Аз имам няколко различни подхода, в зависимост от текста и от автора. Първото голямо деление е дали книгата е научна или е художествена. Към научната книга, безспорно, подходът е различен. Ако аз не се чувствам сигурен, тъй като имам доста книги, които са и чисто научни книги, и за издателство Рива, и за Хемус, ако не се чувствам подготвен по дадената материя, просто не се съгласявам. Или ако нямам интерес, слава Богу, мога да си го позволя. Но по-важно е художествената литература, защото там е голямото предизвикателство и големия проблем. По принцип аз не обичам да чета предварително книгите, както правят повечето ми колеги. Не обичам поради проста причина, че може би поне съм зодия близнаци и нещата бързо ми омръзват. Ако знам как свършва романа, няма да ме толкова интересно, а като не знам какво става нататък, самият текст ме влече. И колкото и да ми е писнало вече, примерно 4 часа съм превеждал, да си казвам, добре, чай да видим сега до края на главата, примерно, какво ще стане. Значи ти превеждаш паралелно, докато го четеш? На практика да. Ако автора ми е непознат, прочитам най-напред 10-15 страници, колкото да видя стила му, особеностите, така начина му. Всеки автор е отделна вселена, безкрайно различни с всички автори. Но ако ме е познати, съм го превеждал, съм го работил до сега или пък съм го чел и го познавам много добре, започвам директно. Успоредно. Двата процеса вървят успоредно. Превеждам бавно, не само защото съм и доста заед с други неща, а най-вече защото обичам да изпипвам текста, познавайки работата в повечето наши издателства. Аз съм работил в всички най-големи български издателства. Че много често се спестява редакторска и почти винаги коректорския труд, така че съм с пълното съзнание, че това, което излиза от моя компютър, на времето от моята печатна машина, обикновено това излиза и в книжното тяло. И поради тази гледна точка, след като съм се опарвал няколко пъти, сега предпочитам текста, който предавам, или да взема големи срокове, или да го забавя малко, но да го дам готов за печат. Точно поради тази причина. И така, иначе е прекрасно. В някои от книгите съм имал великолепни редактори и коректори дори, примерно доброжелателните на Лител, този опус магнум. Там наистина не можеше без. Прекрасно е, когато имаш до себе си добър редактор. Това важи и за писателя, и за преводача. Добре да имаш добър редактор до себе си. Да, всъщност много често хората не правят разграничението между редактор и коректор. Огромна е разлика. Да, и всъщност наистина процеса на оформянето на текста е работа на редактор, процеса на това да текста да е четим и всъщност чист. Чист. Без правописни грешки. Да, аз съм работил винаги само стилово, защото като един на практика неграмотен човек мога да кажа... Това е редакторска работа, която си работил ти. Точно така. Редактора е изключително ценен за мен, поради проста причина, че редактора се явява страничния поглед. В крайна сметка, колкото и да си добър преводач, прекрасно да владееш и двата езика, и българския, и френския, ти влизаш в тази книга, ти влизаш с някои твои
виждане и така нататък, докато редактора не споделя, примерно, твоите виждане. Това е страничен поглед, който е благодатен и е много важен. Разбирам напълно. Но това рядко ми се случва. А как се оправяш с мерената реч? Когато става просто нещо много стилово. Не, поезия не превеждам. Обикновено имам в много от книгите ми има стихове, оставям ги в оригинал и те ги дават на преводача на поезия или поети, които ги работят. Аз отказвам да превеждам поезия. Това ми е мое принципно съображение. Още от университета бях в първи курс, се записах в един кръжок по превод при професор Пейси, тогава беше доцент Пейси Христов, който всъщност и ме насочи към преводаческата кариера. Той самия превежда римувана реч, превежда поезия и то прекрасно, великолепен преводач, да е жив и здрав. И още тогава влязах с него в остър идеологически спор, защото аз отричам превода на поезия. За мен поезията е непреводима. Който иска да чете поезия, да е така добър да учи чужди езици. Значи само на майчиния език по никакъв друг начин. Абсолютно. Винаги се губи. Губи се, то при всеки превод се губи, когато трябва да се направи компромис между форма и съдържание, но при нормалната реч това не е толкова фатално. Там загубата може да се компенсира и то дори може много лесно да се компенсира. При мерената реч, особено, ето, бял стих, по-бих превеждал, макар че и той има вътре една ритмика, особена, която трябва да я хванеш, но ритмика има във всяка книга, по принцип на всеки добър писател. При някой няма нищо. И това се случва. Да, от тая гледна точка аз съм категорично против превода на поезия и затова, когато при мен, дори да е елементарно детско стихче, което мога да го преведа, не е проблем, но принципно отказвам и затова го давам на някой поет да го преведа. Разбирам. Ти спомена всъщност за своето образование нещо, което ми е много интересно. Ти имаш много интересен бекграунд. Идваш от на практика едно буржуазно семейство. Да. И то семейство, което по време на комунистическия период всъщност едва ли не е обявено за враг на народа. Реално, ние всички бяхме врагове на народа според тяхната идеология. Моите родители никога не са били партийни членове или нещо подобно. Дори не са се опитвали да флиртуват с властта, съответно и властта не флиртуваше с нас. Интересно ми е как се получава, то не е симбиоза, но по-скоро как е възможно в този строй вие какъв досег сте имали с органите на властта, упражнявал ли е натиск някой върху семейството? Разбира се, засмях се много на термина досег с органите на властта. Не искам да използвам нещо по-цветущо в случая. Значи до 60-те години, в най-страшните времена, за щастие аз съм роден 60-та година, така че най-страшните времена не съм ги хванал. Досега, както ти го каза, е бил доста брутален. Арести, лагери, изселване, какво ли не, всичко това е минало през главите на моите предци, така да го кажа. Режима започна да се омекотява значително след 68-70 години вече. Омекна. Повечето от вас не са абонирани към YouTube канала. Ако това, което правим, ви харесва, можете да ударите камбанката, да ни дадете един subscribe, може да ни последвате и в социалните медии. Навсякъде сме Чуваме се каст. Имаме Facebook, Instagram, TikTok. Също така можете да ни слушате в Spotify и Apple Podcasts. Ако наистина ви харесва съдържанието ни, станете наш патрон в Patreon на Чуваме се каст. А сега към госта. Омекна много режима в това отношение, така че аз, колкото и парадоксално да звучи, съм нямал остри сблъсъци с властта. Имал съм, разбира се, но ние всички живеехме в онова езопово време и бяхме хванали цаката, да се казва. Ние знаехме какво се говори вкъщи и какво не можем да говорим навън. И всеки още от най-малък, това ни беше набито в главите, се съобразяваш с това. Знаехме, давахме си сметка, че това може да коства сега едно хлапе, примерно втори-трети клас, не мисли толкова за своето бъдеще, кариери и така нататък. Това не го интересува особено, но какво може да коства на нашите родители? Имахме и примери срещу себе си.
Не сте ли били следени, не е ли имало някакви... Да, разбира се, със сигурност сме били следени. Аз лично веднага след събитието, още 1991 година, отидох да си видя моето досе, там по надлежен ред, подадох молба и така нататък. Аз знаех, че имам досе и то доста дебело, поради простата причина, че 79-та година влязох в казармата, вече бях пред в университета, но не направиха компромис и ме прибраха веднага, така че 2 години ме откъснаха от образованието. И си спомням спеца на поделението, един капитан беше, сега не мога да сетя името. Спеца, това е ченгето, да се каза. Вътрешен отдел, предполагам. Да, през цялото време, понеже бях в някакъв вид издънки и си лежах ту в ареста, на стрелбите изкарвах отличен, даваха ми 3 дни отпуск, обаче след това правих нещо и ме затваряха в ареста и то така се компенсираш. И постоянно бях с обръсната глава, като теб сега. При мен не е по избор. Мисля, че беше опит за бягство. Нещо такова. Беше прищипал и тогава вече се беше заинтересувал и беше докарал досиетата. И ми затвори в едно такова стойче, като вашето студио, с прозорци, с плътни завеси и боядисани отвън стъкла, така че аз не можех да разбера кога е ден, кога е нощ. И ме държа, както в последствие разбрах, почти 3 деноноща в тази стая, като те се сменяха. Имаше един фазан с тях, старшина школник на тогавашния жаргон, Спеца и още един 3, които спяха в съседната стая, се редуваха да спят. Много мили с мен. Нямало физическо насилие? Единствено психическо, но то до някъде става и физическо, защото аз просто трябваше тези 2 нощи да ги прекарам седнал ето така на един стол. Ти оклюмваш, да. На една маса и ходене само до тоалетната. Храна и вода ми се носеше на масата. И безкрайно любезен разговор, чиято цел беше накрая да подпиша една декларация. Какво съм говорил, какви вицови съм разказал, какво съм говорил за другаря Тодор Живков и така нататък, и да си признаеш всичко това, да се подпише. Демек да си подпишеш смъртна присъда така, на практика. Или от една страна, от друга страна вече бях на 19 години и много добре съзнах какво искат от мен, от друга страна да ме направят тяхно ухо, техен агент. И аз това го знаех, какво целят, поради тази причина, иначе в един момент можеш да се огъниш, да кажеш майната му, какво ми пука и да се подпишеш. Не се подписах до края. Но единственият плюс от цялата тази история беше, че в един ъгъл на бюрото срещна така папка, която се оказа моето досе. Понякога въпросният капитан изпадаше в бяс. Може би, защото му се спеше или му се пиеше бира, трябваше да стои да се занимава с мен. Нямам представа. И отваряше тази папка и вадеше листа и хвърляше ето тук на тая дата. Оказва се, че през цялото време съм, в гимназията особено, съм бил следен. Не само следен, подслушван, ами и то от мои съученици. И веднъж, когато остави отворено това досие и те листата се бяха леко разпилели, той излезе бесен и трясна вратата. Малко се допикало на човек. И аз успях да надникна в това. Кой те е следял? Попадна един лист, никой няма го забравя, на който пише. Примерно 14 май 1976 година, Млечния бар, град Варна, дрън, Георги Ангелов, компанията на Ериси кой изброени, каза това и това, те му отговориха така, той отговори така и отдолу виждам подписа на мой съученик. Твой приятел? Съученик. Само приятел съученик. Не бих казал. На мой съученик няма да му кажа името, защото в момента той е на дипломатическа служба в Република България. Беше във Френското посолство, сега не знам къде. И така. Когато отидох 91-а да се консултирам, да си видя досието, което знаех, че имам, и беше така интересно да видя. Може би имало и мои роднини, не само съученици. Пък и просто да погледна каква толкова се страхували от мен тогава. Се оказа, че досието ми е унищожено. Поне така ми казах. Изкараха ме една тънка папчица, в която имаше само кога са ме завели
не на отчета, на наблюдение, не знам си какво, кога са снели наблюдението от мен и накрая една резолюция от там някакъв наблюдаващ офицер от Държавна сигурност, лицето не представлява оперативен интерес. Каквото и да значи това. С това огромно досие, много интересно. Да, но самото досие го нямаш. Потрудили се хора. Аз знам колко неща унищожиха, особено покрай така наречения палеж на партийния дом, където се съхраняваха голяма документация, колко досиета изчезнаха. Знам, че някои от досиетата после се видя, че на по-важни личности, които влизат в политиката, ги вадят с късна дата, с цел компрометиране и така нататък. Но моето досие го нямаше, беше унищожено, защото не съм представлявал оперативен интерес. Аз се засегнах. Почувствах се обиден. Викам си, за какво беше всичко това? И накрая си загубили другарите интерес към мен. Но това е положението. В университета получих една покана, но тогава всички студенти западни филологии в 4-ти курс, мисля, че бях, ни привикаха, дойдоха пак много любезни, с костюми и така нататък. И по-отдално не ни разпитваха, по-скоро ни приканваха. Това беше точно в разгара, започваше така наречения възродителен процес и очевидно ние от оперативна гледна точка за тях сме били важни. Вие сте готови шпиони. Направо, не само шпиони, аз и на всичкото отгоре следвам и история, освен френска филология. Дали тук за тях очевидно съм представлявал някакъв интерес. Разговорът сравнително бързо се прекрати. Тогава вече се усещаше, че нещата отиват на провала. И аз си позволих една шега с въпросния офицер срещу мен. Му каза, викам, другари, не ви знам, че на там майор или какъв сте, но що точно към мен? Знаете произхода ми, знаете семейството ми. Освен това съм жанкар и алкохолик. Ще ви изложа, не дайте така, няма смисъл. Щеше, всъщност правилен избор, щеше да станеш точно като Джеймс Бонд. Абсолютно. Женкар, алкохолик, това е директно обяснение на Джеймс Бонд. Той се засмя, явно не искаше Джеймс Бонд в редиците на тогавашните служби и повече не са ме търсили. Това е самата истина. В гимназията имах един сблъсък с органите. Това беше ЛАП. Вече бях 10-ти клас, ако не се лъжа. Заедно с сегашния професор Владо Градев, с когато бяхме съученици, но той една година по-малък от мен, беше по-долна паралелка, и неговия брат Стас Градев. На една имаше общонационална комсомолска конференция и в актовата зала аз призовах за закриване на ДКМС, на комсомолската организация, като излишна, тъпа, отнемаща само от времето на хората и така нататък. Доста смело. Да, намалиха ми поведанието с 3 единици, което означаваше, че не мога да кандидатствам в университет тогава, и ме преместиха за наказание. Аз бях в А паралелка, ме преместиха в Г паралелка, където, впрочем, беше това лице, което споменах, което е писал донос за мен. Те направо сте прехвърлили специално към него. Да, той също е с... Не само аз съм с интересен бекграунд, и той е с интересен бекграунд. Баща му е борец против фашизма и капитализма и тогава беше шеф на Варненския затвор. Ясно. Просто биографиите са различни, но интересни, бих казал. Определено. Исках всъщност да те ангажирам в твоето амплоа като историк, защото аз имам едно виждане относно историците като цяло, че те са нещо като съвременни оракули. Защо го казвам? За мен историята е нещо изключително пленително, защото това е начина, по който човек чрез миналото вижда бъдещето. И за това всъщност исках да те питам какво е твоето мнение за ситуацията, в която се намираме в момента на чисто геополитическо ниво, защото и не визирам, ще говорим за войната, нали, близката война, която е в Европа, но имаме едни наблюдения, които не знам дали споделяш в случая, които са обвързани с изказванията, които чуваме из цял свят за увеличаване на приходите към, за увеличаване на финансирането на военните, за подтикване към организиране, мобилизиране и въоръжаване на военни сили. Според теб, това емулира ли по някакъв начин? Сега аз съм
много аматьор историк. По никакъв начин не мога да говоря с какъвто и да е авторитет, но не ти ли напомня това в някаква степен за това пламенно искане за влизане в конфликт, което всъщност се усеща преди, примерно, Втората световна война? Така. 3 въпроса. Да. Ми зададе малко те избомбандирах с въпроси, но... И искаш, доколкото схваща въпроса, да ти отговоря теоретично, а не практически. Може да ми отговориш по двата примери. начина. Не, ще спазвам това, което съм усетил. Първата част на въпроса ти беше дали историците са оракули, съвременните оракули. Не са. Съвременните оракули се наричат футуролози. Mm-hmm. Те са хора, които се занимават с това, научно се занимават с това. Историците са по-скоро съвременните разказвачи, да речем. Второ, дали можем, ако правилно съм те разбрал, по някакъв начин да екстраполираме ситуация, да речем от навечерието на Първата или Втората световна война към днес? Не категорично, не това вече като историк ти го казвам, това противоречи на научния подход и е много неправилно. Поради проста причина, че няма две еднакви ситуации и не могат да се направят изводите от едната конюнктура с другата, още повече, че те са разделени в огромна времева рамка, а ние винаги историка, когато научно подхожда към даден проблем, той не трябва да тръгва от днешна гледна точка, а от контекста, от времевия контекст, за който говорим. Така че един е времевия контекст в навечерието на Първата или Втората световна война, съвсем друг е времевия контекст днес и съвсем други са условията. И на третия ти въпрос за призивите за въоръжаване и така нататък, дали това не ми напомня. Да, напомня ми на това време. Само, че ето тук контекстите са много важни. Ситуацията е коренно различна. Ситуацията е съвсем различна. В случая цялата тази вълна за въоръжаване визираше в Европа, която се случва, Европа, която става. Тя е поради ред съвсем други причини, които не мога да ги направя същия извод, който е за предишните 2 световни войни. Ерго не мога да твърдя, че това ще доведе до световна война. Сега ситуацията е такава заради реакцията на, както го наричат, оранжевия шут и неговата клика. Мъск и останалите полуидиоти, които са изключително необразовани, груби и глупави хора. Трябва да го кажем с точните думи. Те са просто много глупави хора, а няма нищо по-опасно от глупав човек с пари и власт. А в случая те съчетават и двете, за жалост. И по много и от двете има. И по много и от двете. Макар, че и там е малко колос на глинени крака, защото Тръмп с неговите фалити финансирания, които както сега излизат доста интересни данни, ще се окаже, че наистина както да. Може би после ще споменем с това. Ситуацията е съвсем друга. Реакцията на Европа е реакция на запазване на мира, а не предизвикане на война. Да, Европа има едно на ум от твърде неуспешните преговори на Чемберлен на времето в Мюнхен. Същия това Мюнхен, където наскоро имаше също подобна среща, който се върна гордо размахвайки мирният договор с Хитлер. Не, тиранина, узурпатора на властта, макар и чрез легитимни избори, човек като Хитлер, като Сталин, като този сегашния Путин, това не са хора, на които може да се има вяра. Да, Хитлер не се задоволи с Судетите, не се задоволи с Чехословакия, дойде ред на Полша и войната избухна. Това е истината. Сега Европа има тази обица и затова Европа реагира по съвсем друг начин. Всъщност, войната, която Русия води срещу Украйна, тя е война срещу цяла Европа. Тя е война срещу целия демократичен свят. И така, въпреки многото инсинуации, колебливи политики в България в това отношение или откровенно проруски, пропутински политики, каквито партии като Възраждане ги заявяват, те са в програмата, така да се каже, от социологическите проучвания, слава Богу, последните, които излязоха, се оказа, че 68% от българите са за това. И са за помощ на Украйна и за укрепване на украинската армия.
И едва 20 няколко процента симпатизират на Путин и Русия. Така че когато тези демагози излизат на парламентарната трибуна и ми казват българския народ, не, те нямат право да говорят от българския народ. Те имат право в най-добрия случай да говорят от името на шепа лумпини, които не знаят на кой свят са, които обикновено са ниско образовани, въпреки че изкараха на някои от тях, че са с висше образование. Това са от тези смешни висши образования, дето човек се чуди какво точно учил, как е учил и така нататък. Те има и много манекенки с такова образование. В същия университет е завършили. А пък и висшето образование не е в никакъв случай особено нашата гаранция за особен интелект, но масата от техните избиратели са дълбоко объркани лумпини. Това, което на времето един от техните идоли, Карл Маркс, определяш като лумпен пролетариат. А предвиждаш ли възможността, ти каза, нали, Русия за цялостна война с Европа, предвиждаш ли възможността нещо подобно да се случи по-специално? Значи това може да се случи, ако Европа не реагира единно и по този начин, по който реагира сега. Аз съм изключително щастлив, че Европа се стресна най-накрая. Трябваше да стресне доста по-рано, но Европа все пак ние защитавахме ни либерални ценности, които не изискваха това. И по някакъв начин Европа си мислеше, че Русия, колкото и да се перчи, няма да... Но в момента, в който Русия мина от студена в гореща война, вече е ясно, като на всеки фронт има две страни. Русия е другата страна, ние сме другата. От тук нататък или избираме да бъдем предатели, или избираме да се борим срещу това. Да, фронта е Украйна. И ще се направи всичко възможно. Надявам се, че и вашите зрители и слушатели виждат тази ос, която се създаде много сериозна между Франция, Великобритания, Полша, Германия. Важна, Германия, разбира се, и така нататък. Това е много важно. Да, Европа трябва да е единна и в крайна сметка аутсайдери като Орбан, пряко зависим от руснаците, като нашия президент, как се казваше, обикновено го наричаме резидент, затова му забравяме името, пряко зависим очевидно от руснаците, плюс клика от няколко партийки. Като Фицо в Словакия и така нататък, да, те ще бъдат изолирани. Категорично. Междувременно това, което тече в момента в Унгария, разбира се, нашите официални средства за масово осведомяване много рядко дори го споменават. В Унгария текат много дълбоки процеси и там те първа ще стане това, което гледахме съвсем наскоро в Белград. Да. И то ще стане в много по-голям мащаб, защото все пак да не забравяме, че унгарците са горди хора и няма го търпят дълго, колкото и той да е пуснал пепела навсякъде. И да... Унгария не се вижда извън Европа, а той прави това. Реално, дори предлага референдум дали да се остане в Европейска съюз или не, както една наша партия предлага също. Ще ги познаете по делата им. Ти каза ОС, в случая предвиждаш ли идеята за нова Берлинска стена, но в случая Киевска стена, нека да наречем? Не. Няма вариант, в който аз не мисля, че Европа ще допусне това, Украйна да бъде разделена и разпокъсана. Стена трябва да има, да, и тя трябва да е китайска стена и трябва да е по руската граница. И крайно време да си ревизираме и учебниците по география. Русия не е в Европа и географски. Съжалявам. За това те питам в случая, защото все пак към момента, например, щатите имат около 800 милиарда инвестиции в Украйна. Предполагам, че и всъщност Тръмп на няколко пъти заяви, че е с директен интерес да се започнат мирните преговори и да се свършат максимално бързо. Предполагам, че на този етап, ако се извършат успешни мирни преговори, независимо възоснова на какво... Кой трябва да преговаря за мир? Според теб, кой преговаря за мир? Значи, воюващите страни. Изпреварвам тя да говоря. Украйна някъде там да я чуваме, да я виждаме въобще. Що за кретения е това от страна на Тръмп? Слава Богу, не всички американци са такива. Какви преговори ще правиш с един диктатор, който лъже?
който с всяка дума, която е давал на времето, подписвайки договори и гаранции, той ги нарушава веднага на секундата, който си прави майтап с теб и обръща всичко до поне хокей може да играем заедно. Хайде стига. Просто това безобразие, което в момента управлява Америка, даже не искам да им назовавам имената, да не им правя реклама, това безобразие трябва да бъде не само изчистено, изгонено, ами те са за затвор. Те са за затвор, защото те си играят с огъня. Да, в случая те... и то много лошо си начина, играят. по който нещата изглеждат от страна на Тръмп, е, че той иска инвестицията, която е извършил на практика към момента, не само той, то всъщност Байден, преди него се започнаха големите... Тръмп не е извършил никаква инвестиция. Нека да не говорим от името на Тръмп. Тръмп е илитерат, който не знае къде се намира Ангола, който не знае, че България е в Европа. Тръмп е човек без никаква култура, той е обикновен лумпен, който просто стигна до властта със своята демагогия. И благодарение на Реднекс и дълбока Америка, които са подобни на него. Това е Тръмп. Тръмп е един шут. Върнете назад лентата, погледнете му и шоу-програмите и бизнеса му. Колко пъти фалира този човек? И накрая ще излязат наистина с документи руските финансирания на Тръмп. И това ще излезе. Рано или късно вече проговориха доста важни руснаци. Значи ти подкрепяш всъщност идеята, която демократите внесоха още в началото, че той е дълбоко закотвен агент. Абсолютно. Не е агент. Той е твърде глупав, за да бъде агент. Пионка. Пионка, която в един момент беше задвижена. Ето, сега е добрия момент. И тази пионка беше задвижена. Да, това са... КГБ има от край време има много стратегическо мислене. Това трябва да им го отречем. Те имат огромен опит в това. Такива пионки има навсякъде в света. Някои от тях са на много водещи позиции, други не на толкова видими и водещи позиции. Те се задвижат по различен начин. Някой може и никога да не ги задвижат. Значи това е генерационен план на КГБ. Разбира се, много важен план на КГБ. Америка отвътре на практика. Не само Америка, целият свободен свят въобще. Това е истината. И този човек, аз не знам, аз виждам, че и демократите са в унес и те са толкова шашнати, че не знаят как да реагират, включително и републиканци, защото има и такава, и републиканска опозиция има. Но чудя се как все още никой не е казал, че трябва да има процедура за импичмент и то веднага, защото той за 2 месеца натвори толкова глупости и толкова някъде фатални неща, че просто не знам как се оправят. Но икономически срив на Америка и в частност на Илон Мъск предстои. Той ще става пред очите ми просто. И тогава американците това няма да му простят. Това вече няма да простят. Нека да не забравяме, че Америка, понеже нали сега тук да правим исторически паралели, тя винаги е водила изолационистка политика. И преди първата, и до средата на Втората световна война. Да, американеца по принцип иска... това са европейски работи. Що да се месим в техните истории? Освободихме се от една империя. Ние сме свободни демократи, ще живеем както си искаме. Но не смяташ ли обаче, че има очаквания? Не смяташ ли, че ще има очаквания относно инвестициите, които те са извършили? Защото не случайно на няколко пъти стана въпрос, че когато ставаше дума за средствата, които са изпратени към Украйна, дори още по времето на Байден и сега особено засилено по времето на Тръмп, те не са помощ, те не са безвъзмезна помощ, не са описани по този начин за военна подкрепа, а са описани като инвестиции. Тези средства, когато видите данните, ще видите, че тези средства са на половината на средствата, които Европа е дала. Да си ги формулират както си искат. Няма вариант. Тук дори не говоря за морал, защото очевидно думата морал за Тръмп е непозната. Няма вариант, когато една страна е притисната до стената, когато една страна е избивана и са избивани жените и децата в тази страна, и една страна е във воюване, ти да отидеш и на един наистина безкрайно достоен човек. Зеленски ще бъде новия Чърчил. Така ще остане в историята. Помни ми думите. Един невероятно достоен човек да му искаш сметката. Това дори не е морално. А
камо ли политически, камо ли от дипломатическа гледна точка. Аз бих казал, че те го гледат подобно на бизнес. То не е морално, не е морално, но те казват, ние ви дадохме, сега ни дайте и вие, когато мине, примерно, войната минава. Да, ще им се даде. Да, ще им се върне. Всяко това вложение ще им се върне. Да, защото една свободна Украйна с армията, която тя вече създаде, една свободна Украйна ще бъде една просперираща държава. И то в рамките на Европейския съюз. Това е моето мнение. Никога не ангажирам. Но, анализирайки процесите, това е моето предвиждане без саморако. Разбирам. Добре, исках да те питам, в случая ти си човек, който е израснал под постоянна заплаха за ядрено оръжие. Не. Имам предвид, защото... Не. Това не внушаваха парцали от сорта на работническо дело и така нататък. Въобще не съм раснал в постоянна заплаха от ядрено оръжие. Те се опитваха да не внушат това. Че даже и карикатурите им бяха такива. Чичко сам с цилиндъра, с настръхналите ядрени ракети, насочени към Москва и към София понякога. Дрън. Пълни глупости. Трябваше наистина да си много тъп и да си роден в село Овча могила и да гледаш кокошки на двора си и повече нищо друго да не знаеш, за да се вържиш на ефтената комунистическа пропаганда. Тя беше толкова ефтена, толкова нелепа, толкова тъпо. Всеки мислеше нормален човек, който все пак слушаше и чужди радиостанции и четеше или чуваше по радиото Георги Марков, пък и много други, не само него, си даваше наясно сметка за какво иде реч и за какво става дума. И че това е просто една тъпа пропаганда. Питам те, така че нямало е страх. Питам те, защото беше обсъдено на няколко пъти от Стратком. От кога? От Стратком. Това е стратегически център, консултантска агенция към НАТО, която извършват стратегически анализ на военни цели. Ето, научих нещо. Да, които бяха предложили, аз и в предишен подкаст, извинявам, че се повтарям, но го споменавам именно заради шока, който техния анализен документ внесе, което е, че обмисля се възможността евентуално в бъдеще за прилагане на тактически ядрени бойни глави. Важно е да се каже тактически, не става въпрос за големия тонаж, не става въпрос за триене на градове. Тактическите ядрени бойни глави най-често имат тонаж за около 1-2 квартала. Те се прилагат на фронта обикновено. Точно така. Въпросът е, няма ли проблем с ескалацията? Защото ето ти каза, не можем да говорим за мир. Защото ти каза, че Путин не би приел мирни условия. Така той ли? Не ги приема. Той не ги приема. Той не иска мир. Путин не иска мир. Един диктатор няма нужда от мир. Все едно да тръгна сега да обяснявам на всички хора, че Хитлер е искал мир. Тогавашната немска пропаганда с Гьобелс начало, това твърдеше. Да, ние, Третия райх, не искаме мир. Обаче те ни нападат от всякъде. Доводите са 1:1. Прочетете една реч и ще видите. Те милите са нападнати от Чехословакия в Судетите. Те са нападнати от Полша. И всъщност нещастните германци какво да направят? Нахлуват в Полша, и сриват Варшава. Също прави Путин, ама те просто по един и същ начин действат. Въпросът ми е, ако мирът не е опция, както ти, Напротив, всички сме за мир. Всички, точно за това става въпрос. Наистина, аз смятам, че единствената опция е мирът, защото ние не можем да си позволим. Но не мирът с компромис се извива на ръце. Точно поради тази нужда се говори за мир чрез сила. И вие сте малки, но ние доживяхме развръзката на мира чрез сила. Когато бяха руснаците Съветския съюз, тогава поставени в патова ситуация и накрая обявиха икономически и всякакъв фалит. Защото не можеха. Ето за това е мирът чрез сила. Защото ако американците и Западна Европа, ако демократичен свят тогава разсъждаваше, както сега се разсъждава, те щяха да кажат, окей, ама сега няма да пръскаме средства и прочее. И тогава Съветския съюз не само, че нямаше да се разпадне, ами ще се увеличи. Mm-hmm. Да, тогавашните, защото това не е курс само на една администрация, не е само на Рейган, има преди, че това е един стар курс, тогавашните администрации и в Съединените щати, и в Европа предизвикаха фалита на Съветския съюз. И това беше мир чрез сила. Така че нека сега така наречените миротворци, начало с президента и възрожденци и там всякаква останала
паплач. Те самите нас ни наричат паплач, така че мога да им върна. Нека да не ми говорят за мир по този начин. Мир чрез предателство, разпокъсване на Украйна или какво? Да създадем прецедент, че няма международни договори, няма международни спогодби. Една държава може да бъде мачкана, защото съседа е по-силен. Хайде стига. Тази логика знаем. А какво мислиш всъщност като потенциален сценарий за мир всъщност? Защото имаш предвид Европа да покаже достатъчно сила в случая, нали, персептивно поне, нали... И увереност, и категоричност, която, впрочем, трябваше да бъде показана много отдавна. Въпросът е, смяташ ли, че това би било достатъчно, ако Европа се покаже единна, да по някакъв начин да действа в разрез с амбициите и плановете? Това не би ли било счетено като отворена декларация за война с Русия? Прощай много, защото... Русия ни обяви война, тя ни нарече врагове. Тя ни обяви война. Напротив, тази категоричност, тя би озаптила до някъде. Защото ако тогава, говоря за 39-та година, Европа беше по същия начин, заедно с Америка, беше категорична, Хитлер малко по-трудно можеше да започне цялата тази авантюра, наречена Втора световна война. Да, казвам го, защото всъщност много от доводите на Москва идват от поне официалните доводи, с които ние се срещаме, идват от това, че наистина те казват, както ти каза, че всъщност те са жертва, те са заплашени. Няма как и че има дезинформационна война, която се случва из Европа, но интересно ми е в случая, това не би ли било някаква провокация? Ма каква провокация? Провокацията от тяхна страна никой, и това го знаят много добре руснаците, никой от демократичния свят няма никакво намерение, нито желание да напада Русия. Да взема и 1 сантиметър от нейната свещена територия, която впрочем не е нейна, но това е исторически проблем. Никой няма такива намерения. Никой. Няма държава, която да ламти за Русия или за руска територия, камо ли да я нападне. Всичко това въоръжаване още по време на Славянето, всичко се прави превентивно, защото руските апетити нямат край. Путин освен, че ни нарече врагове всички нас, ами той поиска от нас връщане на статуквото от преди 90-та година, от преди 91-та, пардон. Излизане от НАТО и цяла Източна Европа, които бяхме васали на Съветския съюз, отново да бъдем в неговата сфера, за да бъдем някаква буферна зона. Бе. Каква буферна зона, бе, приятели? Буферна зона от какво? Никой не те иска теб. Онази мизерстваща страна, много богата на полезни изкопаеми, онази бензиностанция, както я наричат иронично, която няма никакъв потенциал, която не може да един съчмен лагер да изработи без чужда помощ, защото толкова е мъкъл, защото народа им е сведен до скотщина. Буквално живеят като скотове. Имат една витрина в Москва, една витрина в Санкт-Петербург и нататък си живее скотски, живеят като средновековието. Необразовани, затъпели, алкохолизирани хора, умишлено, не защото руснаци са такива генетически. Те ги превърнаха в това стадо и в това стадо ги превръщат още от царско време. Съвсем целенасочен. Нормалният руснак, масовия руснак, той е крепостен селянин още. Той все още не може да отиде от една област в друга, без разрешение. Той живее като крепостен селянин. Той живее в нищета и в това той няма хоризонт, няма познание. А каква би била причината за това? Специално Защо така се владее? Защо така се владее един народ? Идеята за контрол. Само, че ако иска една държава всъщност да развие своята популация с идеята тя да експлоатира своите минерални ресурси и така нататък. Давам за пример Франция, защото ти е позната държава. Да. Цялата идея ти да имаш повече хора, които дълбаят дадените руди и изведнъж това влиза в икономически план. Говорим като роби или като хора, които да го измислят и да го правят? Говорим като второто, да. Не. Те са доволни да имат роби. Както знаете, всички масово природните им изкопаеми се разработват европейски и американски фирми. Те дори това не могат да направят. И никога не са можели, между другото, защото не хаят. Това е така наречената, нали, тук някои с упования казват руска душа неразгадаема. Не, много е разгадаема. Това е тяхната руска душа. Ти като каза всъщност, като се говорихме за изкопаеми, всъщност точно преди срещата на Тръмп с Зеленски,
се говореше за това, че Тръмп би дал възможност на американски компании да използват, в смисъл да копаят полезни изкопаеми в дадените райони. Ще те излъжа точно. Дали беше точно за Крим и околните райони? Районите или на беше... Донбас, които между другото по-голямата част е в руски ръце в момента, така че там не знам каква сметка точно си правеше, но както да е. Да, всъщност това не беше ли с идея точно да подсладят идеята за някакъв преговор, за някаква дипломация, за това питам, защото е странно. Отказвам да тълкувам ходовете на Тръмп. Първо, защото той е непоследователен като политик. Второ, защото е невежа. И трето, защото е глупав. Да, той ръси глупост след глупост. Той дори не знаеше точно къде са и какво са, когато предлагаше на Украйна. Той дори, вероятно са му казали, ама кой да чуе, че всъщност тези по-голяма част тези природни изкопаеми, за които той говори, те са в руски ръце в момента. Тая част от Донбас просто е завзета от руснаците. Но той същия преговор го прави и с руснаците, разбираш. Той си мисли, че това е някаква бизнес сделка. Да, така изглежда, че това смята. Той така си го мисли. Той толкова беше арогантно, когато каза на Зеленски, а той когато влиза Зеленски, Тръмп трябва да скоква прав и да се изпъва и да застава мирно и да отдава чест. Толкова арогантно му каза, ти нямаш карти. Хайде стига. Просто нямам идея как може толкова ниско да падне. Той предполагам, че има предвид, че той всъщност е зависим от помощта, която така му се дава. Това е и не само концепция. това, и че няма карти за да преговаря. Арогантен, глупав човек. Нямам други думи. Аз не знам защо между другото му отделяме толкова време. Той не е и толкова важен. Тръмп ще остане едно кратко позорно петно в американската история. Аз искрено и дълбоко вярвам в силата на американския човек. Не на всеки, но на повечето американци. И съм сигурен, че ще се отърват от този цари. Рано или късно да стане рано, преди да е предизвикал голям проблем. Защото той с тези глупости е в състояние да предизвика проблем. Наистина. Точно за това става въпрос. Всъщност срещата с Зеленски предизвика доста сериозна медийна драма. Сега геополитическа не бих казал, защото все пак дипломацията е нещо, което е на много по-усложнен... Друго имам предвид. Да. Имам предвид, че дипломацията е малко по-усложнен процес, който няколко медийни изказвания и скандала, който се случи в Белия дом, не я засяга толкова бързо и толкова агресивно, колкото на медийно ниво, как го виждат хората от дадените държави. Защото все пак могат две държави да комуникират и се надявам, че живея в свят, в който са способни две държави да комуникират като възрастни. Зависи кои са тези две държави. Хайде ми кажи как, например, като възрастни комуникират държавата Израел и Йемен. Кажи ми. Там е... Нека да не бъдем наивни, момчета, поръснете. Живеем в суров свят, където глупави хора на много места държат властта. Лошото е, че тези глупави хора държат доста власт и имат доста оръжие. Вие, вашето поколение, е възпитавано, макар и в нашата ужасно сбъркана паршива демокрация, изпълнена с мутри и с какви или не също глупави същества, но все пак до някъде успяхме това, към което ние се стремяхме до 1989 година, т.е. идеите на либерализма, които някои се опитват да превърнат в обидна и грозна дума в момента, да важат. И в голяма степен вашето поколение е възпитано в тези идеи и в тези ценности. Ами те не искат това. На тях това не им импонира, не им харесва, не им върши работа. Пък ако щете, противоречи им на мисленето. Тук ще отворя една скоба, защото много често идеите на либерализма се считат като идеи, които пропагандират хомосексуализма или различните полови ориентации и така нататък. И отваряме тази скоба, за да поясня. Идеите на либерализма освобождават и дават възможност хората, които са с различна полова ориентация, да не бъдат, както по мое време, вкарвани в затвори или убивани, както в Русия до ден днешен се случва и се прави, вкарвани на психиатри, унижавани и мачка. Идеите на либерализма освобождават този тип хора от това, признавайки, че това съществува и те са
точно толкова нормални хора, каквито са и чернокожите, и жълтокожите, и хората от различни раси. Тази дума не е правилна, от различни етноси, да го кажем. Ето за това става дума. На тях и аз съм забелязал отличен опит. Колкото повече някой защитава позиции чисто хомофобски, толкова повече ще каже истинската дума. Той е педал. Той е латентен хомосексуалист. Понякога е не толкова латентен. Понякога е съвсем пряк. Аз това съм го забелязал. Истинската жена, истинския мъж, които се осъзнават като такива, има достоинство като такива, те не се занимават с това. И на тях това им е, крайна сметка, това е личен живот. Никой не наднича под чершафите на хората, какво прави. Но забележете, най-големите врагове на това са нацистска Германия, Съветска Русия, Възраждане в България и така нататък. Аз лично имам големи съмнения за част от... в Близки изток има малко... Да, разбира се. Не малко, всъщност. Имам големи съмнения за част от парламентарния екип на Възраждане по отношение на тяхната сексуална ориентация, но няма да ставам груб като тях. Да, нека не навлизаме в това. Да оставим хората сами да... Всъщност, да, ти смяташ, че няма начин, поне на този етап, всъщност, освен с унифициран фронт, Европа да, показвайки сила, да стигне до мир по този начин. Да, това е единствената опция. Сила, единство. Диктатора от това разбира. Той друго не разбира. И той друго... Значи, ти му подаваш пръстче, той налапва ръката ти до рамото. Това го виждаме. Дори да не се връщаме към Хитлер, да не се връщаме дори към Съветския съюз. Само по времето на Путин да видим какво се случи. Русия е една агресивна държава, която напада и която иска да рита наляво и надясно, която иска да мачка, която иска да се средновековен обскурантизъм във всичките съседни държави около себе си. Това е Русия. Съжалявам много. Това е Русия. Разбирам. Без да съм русофоб. Русофилство и русофобия са нещо съвсем различно. Не съм русофоб. Русофоб би означавало, че те е страх от Русия. Това означава точно. Да. А другото, че обичам Русия. Да, не имам предвид, нито ме е страх, нито я обичам. Имам предвид, че повече ненавистта към нещо много често се асоциира, то самата дума фобия всъщност означава страх, което фобо-страх, но не е задължително. Ако ти не харесваш нещо, не е задължително да се страхуваш. Да. Така че аз не съм фен на нещо си фил, нещо си фоб като цяло. Да, аз бързам да го кажа, защото знам примерно след част от хората, които гледат това, каква реакция ще има. Това е част от моят проблем. Проблема ми с езика. Защото ние много обичаме да се разделяме на някакви кутийки, а това разделение става именно чрез езика. Затова го давам за пример. Така е. И смятам, че това е нещо, което хората като цяло е хубаво да надраснат и да използват някакъв друг начин да комуникират. Не без езиково имам предвид, не говоря за телепатия, да използват други думи. Може и с жестономичния език, между другото, доколкото знам, е доста точен. Става дума за това, че хубаво е да намерим общия език. Разбира се, само че нека да не си говорим пожелателно. Значи, до 1989 година вестниците бяха изпълнени с пожелателни заглавия. Да повишим производството на труда, да повишим качеството, да повишим и такива решения се вземаха на конгресите, следствие на което България колабира. Не, с пожелание това не става. Това става с действие. Разбирам. И това е много важно да се промае. Добре, всъщност ти как виждаш бъдещето на този конфликт? По-специално ти виждаш Европа заедно, което всъщност кара Русия да отстъпи от тези територии и съответно въпросът е после какви са отношенията. Това ми е интересното. Какво е бъдещето за това? Използвах думата оракул, ти ме поправи, че футуролога. Използвам грешно думата оракул, може би, но какви са след това отношенията? Защото това естествено води до някакво обтягане. Нали, как виждаш социо-икономическите отношения? Какво бъдеще ни очаква? Така, това, което виждам, единна Европа, към нея
както виждаме се и Австралия, Канада, Япония, Южна Корея, Щатите също, рано или късно. Тази криза ще продължи кратко според мен с царуването на Тръмп. Единен демократичен свят, който със сила принуждава Русия да напусне всички завзети от нейна територия. Една силна, модерна Украйна, не знам дали в НАТО, но със сигурност в Европейския съюз. Озаптяване на руските интереси в Кавказ, има преди в Грузия, в Армения, във всички тези страни, където те също са узурпатори и престъпници, и вкарване на Русия там, където е мястото. В рамките на нейната територия да си гледа там БРИКС ли, какво искаше да прави. Ако иска да си прави рублата официална, само че никой не иска и всички им се смеят. Дори индийците им се смеят вече. Да, там имаше всъщност концепцията БРИКС всъщност да направят валута, която да е си правят подкрепена с каквото злато. си искат, но Русия да спре с безкрайни апетити, такива военни, буквално тежнения да гледа към Европа. Не е мястото на руския бутуш на нашия континент и никога не е било. Това е една много назадничева, морално безпардонна империя, с която на нея трябва много, много, много време, за да може тя що горе да придобие някаква значимост, да си стъпи на краката, да се изгради нормален народ, нормални хора, а не роби, да не бъдат мачкани, свободни хора. Това е смяна на менталитетите. Вие виждате, че в една България, които само 45 години бяхме под тяхна диктатура, още не можем да се оправим. Още не можем да се обърнем менталитетите и така нататък. Да, и затова се изиска поколение. И най-вече Русия веднъж завинаги трябва да разбере, че с тези методи тя не върви. И няма да върви. Впрочем, аз не знам до каква степен Путин е толкова самозабравил се. Той, знаете му и биографията и всичко, той е един нещастен човек, болен човек. Той би трябвало да бъде лекуван, наистина. Едно човече невзрачно, без самочувствие, пълен с комплекси, жалък. Просто жалък човек. Така че едва ли се дава сметка какъв кост даде на Китай. И той всъщност не знам дали знае, че Китай е този, който ще довърши Русия. Това са моите оракулски прогнози. Китай ще довърши Русия фатално. А всъщност, когато стана дума за Путин като цяло, това не е ли едно от опасенията, че всъщност, ако се смята, че Путин ръководи изцяло еднолично и говорим за култ към личността и говорим за една самоосъзнатост, която действа само към себе си и прилага волята си над всички останали, имам предвид, това не би ли било потенциален проблем при изграждането на тази стена от Европа. Имам предвид тази съединена европейска коалиция. Така. Не би ли било спрето като заплаха? Това ми е интересно. Заплаха спрямо кого? Спрямо него. Ма да, заплаха е. Да, ние го заплашваме, да. Да, Ма съвсем открито го заплашваме. Ако ти имаш апетити към нашия континент, ще се опариш, моето момче. Разбирам. Да, заплашваме го. Само, че когато говорим за човек, който еднолично ръководи и това по някакъв начин уронва неговия авторитет, независимо само в неговите очи или в очите на останалите, които са под него. Как се е действало винаги в тази империя? Нещата завършват трагично. Този диктатор ще завърши също трагично. Той ще бъде убит. И то ще бъде хора. От своите се, разбира се. Защото в крайна сметка това, което Путин им дава, обещава и което им даде, те вече са доста опарени. Не говоря само за олигарсите. Ешелона от най-приближените на Путин също в течение на войната беше сменен. Някои паднаха от прозорци, други ги блъснаха коли, трети умряха от инфаркт. Едни чайчета имаш. Да, чайчета, какво ли не. Това са техните методи. Този човек, помнете ми думата, той ще завърши убит. Друга развръзка с подобен така завършен тип няма. Очевидно няма. Да, това
Това горе-долу се знае. И колкото повече ние сме категорични, то колкото повече аз не се боя от думата заплаха. Да, той трябва да бъде заплашен. Русия трябва да бъде заплашена, за да се задейства инстинкта за самосъхранение. Защото тези хора все пак те искат да запазят. Значи това е апел към случая към руснаците. Разбира се, че към руснаците. В крайна сметка никой, пак го повтарям, никой не иска да завзема Москва. Никой не иска да завзема и сантиметър руска територия. Русия си е за руснаците. И нека те самия се оправят там. Нека минем на малко по-ведра тема. Ох, слава Богу. Да, малко да си отдъхнем. Слава Богу, защото аз ако имах пистолет, ще да го изкарам. Малко. Да, наистина това е малко напрягаща тематика. Исках да те питам, всъщност ти като историк, кой е любимият ти исторически период? Зависи кога ме питаш. Сега. Сега бих казал праисторията. Предисторията. В различни моменти, примерно, имаше период, когато бях луд, най-вече около университета и пък и след това, луд на тема средновековие. Там ми бяха съсредоточени всички интереси и така нататък. Говоря за същинското средновековие, не за късното. После, преди това, античността много ме привличаше, страшно много. После дойде новата и най-новата история по обясними причини, около 89-та година и събитията след това. Сега съм много силно привлечен от предисторията и много ме вълнуват онези, там са не десетки, а стотици хиляди години на развитие на човечеството, защото в крайна сметка ние, нали, така мислейки се за каймака и върха на цивилизацията, да не забравяме, че ние сме най-тънкият слой от, така мога да върна, ако говорим вече защо года, Homo sapiens вид и така нататък, мога да върна 200-250 хиляди години назад. А ние сме колко? Нашата култура е в рамките на 2-3 хиляди, 4 хиляди години, го кажи, не повече. По-модерната, да. Да, говоря от както имаме писменост, закони, държави и така нататък. Толкова може да твърдим, че сме ние. Тоест ние сме една ципичка незабележима върху цялото съществуване на човечеството и на нашия вид Homo sapiens. А какво смяташ за, примерно, разкритието около Гобекли Тепе? Имам предвид, откриват се градове на практика, селища, които са с наистина доста уникално. Изключително откритие. Даже, доколкото си спомням, много често се обсъждаше още няколко други места, едното от които даже се говори за Урук като потенциална локация, която, нали, се споменава в епоса на Гилгамеш и така нататък. Но ние откриваме, това е най-интересният период за мен в момента исторически, точно днес, сега. Защото ние откриваме неща, които пренаписват учебници. Защото за жалост учебници не ги пренаписват. Все още. Идеята е, че нещо като Гобекли Тепе всъщност е адски интересно, защото ние виждаме, ние имаме една идея, че всъщност, и ако отворя сега един учебник по история български, ще започне с това, че световната история започва между Тигър и Ефрат, в Вавилон, в Вавилон, там в Месопотамия, извинявам се. В известен степен е вярно. Това е така. Тук говорим за определен тип уседнала земеделска култура, която стига до идеята за град, макар и това първоначално да е така наречен жречески град в терминологията, и после вече става истинско средище, икономическо предвид, така. Това не противоречи на другото. Сега специално при тези открития, които действително, както ти казаш, до някъде преобръщат схващанията ни, все още имаме проблем с датировката. Значи нямаме онази прецизност, в която можем твърдо да кажем, датировката е тази или онази. Карбоновия метод беше компрометиран още 80-те години на миналия век, а той беше съществен, сега вече има и други методи и прочее. Така че винаги имаме едно на ум по отношение на датировката. Това е първото. Второто, което е важно, е една култура, дали тя има разпространение. Т.е. дали исторически тази култура има импакт, както се казва на английски. Или не. Културата, създадена в двуречието, тя има много важни последствия. И то имам предвид
последствия, които са важни за цялата човешка цивилизация, а не само за дадения регион. Безспорно, да. Имаме култури, които са блестящи, които ни изумяват, но които остават локални, които нямат продължение, т.е. нямат традиция на тази култура. Да, това е една голяма загадка. Как се случва? Как се появява? Какви са причините? Какви са мотивите? Защо са изчезнали тези култури? Все още нямаме точни отговори. Ето, поради тази причина предисторията много ме вълнува. Това е наистина нещо изключително. Страшно много ме вълнува. Но нека и да се върнем в по-историческите времена. Една култура като критската. Обикновено в учебниците вие учите като критско-минойска. Което е правилно, но и не е правилно. Защото микенската цивилизация, тя е продължение на този вариант. Но критската култура, която изчезва също, тя е забележителна своята самобитност, включително своята писменост. Все още не разчетена. Може да я намерите, може да я видите. Предизвикателство е за всеки. Ето, младите филолози ги предизвиквам. Все още не е разчетена. Имам само хипотези за нея. Може би като разчетем тези дискове открит, може би ще получим едно съвсем друго знание и съвсем други идеи. Тя също е една много загадъчна култура, но тя е култура, която има импакт, защото продължава нататък и затова вие в учебници се учите като критско-минойска цивилизация, култура или там не знам как е написано точно. Да, това са безкрайно интересни неща. Също може да кажем и за нашата безписмена тракийска култура, която също е много интересна. Тя също е самобитна. Траките са автохтонно население, доколкото въобще всички сме автохтонно, но да речем от този период те са автохтонно население. Дори и да са били пришълци, те са били пришълци в толкова далечна древност, идвайки вероятно от Близки изток, също като всички заселили тук от вида Homo sapiens. Ами какво да кажем за неандерталците? Които, ето, когато нашия вид Homo sapiens пристига в Европа, той вече заварва неандерталците тук и не само тук. Неандерталци имаш в Кавказ, имаш в Сибир, имаш до далечния изток. Ами този неандерталец, той се е разселил преди Homo sapiens. Слава Богу, генетиката вече доказва, че ние сме се решавали с неандерталци. Всеки съвременен човек, без африканците, защото неандерталци няма в африканския континент, има около 0,5 до 1,5% неандерталски гени в себе си. На някой им личи. Да, беше в кръга на шегата. Ето челото. Леко издадено напред, неандерталско. Да, всъщност това е изключително интересно и тези цивилизации ти спомена Крит. Според теб, защото на няколко места срещнах точно за крито-минойската и по-специално за критската цивилизация. Това ли е едно от нещата, които слагат основата на някои митове? Примерно за Крит се говореше, че има връзка с след това елините, начина по който възприемат идеята за Атлантида. Защото става въпрос за изчезнала, не говоря за митологичната част, не говоря за някакви теории, нали, странни, а по-скоро за тези изначални митове. Човечеството много обича си разказва едни много стари, много първични истории, които са залегнали в целия ни, в цялата идеология на цялото човечество. Срещат се едни и същи мотиви из цялото човечество. И така, всъщност за пример давам това, защото на няколко пъти съм срещал, понеже го спомена, точно, че това е може да се счита като една от потенциалните идеи за Атлантида, нали, за развитата цивилизация с досег към морето. Нали, макар, че е минала през толкова усти, че Платон ни описва едва ли не като извънземен кораб дошъл тук и плеснал се по средата на океана. Нали. Сега тук пак има два въпроса. Първият въпрос по отношение на, да ги наречем, изконните митови и така нататък. Тук, колкото и да теоретизираме, много преди нас, още последното издание 1968 година, в първобитната митология, част от епоса на Джозеф Кембъл "Маските на Бог", просто нашите зрители да седнат и да я прочитат, защото това обяснява много добре. Тези изконни, изначални митове, много по-назад се връщаме във времето. Да, те имат гнезда.
на зараждане и на разпространение. Според това дали народа тогава е по-скоро земеделски ориентиран или по-скоро, т.е. не тогава, в последствие, или скотовъдски. Защото когато ядрата на тези изначални митове, тогава ние все още сме на ниво събирачество. Хората не са обработвали земята, нито са отглеждали животни, а събирачи и ловци. Това е бил поминък. Но тогава се заражда тези митологии, която спомена. Крит, естествено, всеки си мисли за бика, минотавъра и така нататък. Да, това го има. Много, много по-назад. 150 хиляди години по-рано го има в тези ядра на този, така условно да го наречем, популярно първобитен човек. Той не е нито първобитен, нито съвсем човек. Това е друга тема. Да, така. Има изначални митове и хора като Джозеф Кемпъл, като Мирча Илиади, когато споменахме, това са хора, които се опитват да стигнат до тези първоначални ядра. Много е трудно. Много е трудно, защото се сеща, ние нямаме избор. Няма откъде да прочетеш какво е. Всичко е проследяване на това е една много сложна теренна работа, която вършат етнолози, фолклористи също и така. Това е проследяване на нишката и тя е много. Някои от тези хора, някои от тях са безимени за нас, защото не сме чели трудно им. Някои от тези хора живеят цял живот сред примитивни народи в Папуа Нова Гвинея или в Амазония. Някои от тях умират там, но са оставили безценни записки и бележки от тези си разговори. Много е трудно тези народи, които са запазили своята примитивна култура все още. Поне до 20 век, вече в 21 век на практика няма, освен доколкото четох за един народ някъде в Полинезия беше. Те много трудно допускат външни хора до своите таинства, до своите митологии. И там наистина трябва да прекараш с години сред тях и да живееш с тях, като тях, което не всеки човек днес може да си позволи, да. За да бъдеш допуснат до някъде и то да ти открехнат до някъде, напълно никога. Но, благодарение на такива хора, които работят на терен, ние може да правим вече обобщенията и да стигаме до определени изводи и да проследим и горе-долу да кажем, да, може би на този първичен мит ядрото е било криволяво в тая територия. Може би и оттам вече той се разпространява на запад, на изток, на север, на юг, на къде ли да. Да, това е безкрайно трудна, много сложна изследователска работа, но и много благодатна, защото ни дава друг хоризонт. Най-вече, което е най-важно за съвременния човек, особено след травмите, които 20 век му нанесе, е да разберем, че всички сме един и същи. Това е. Това е изключително добро послание, наистина. Да, разбира се. Какво смяташ като цяло за... Ние говорихме за тези общи митове, тези истории, които се разказват помежду ни. Какво смяташ за начина, по който в момента културата, която ние имаме, интернет културата, как може да възприемеш в исторически план? Защото в момента никой етап на човешката история не може да се отнася с това, което е в света сега. Имам предвид, никога не сме били толкова свързани, никога не сме били и в някаква степен, нали, разкъсани, чисто дали идеологически, дали е с някаква информация, към която едва ли не ние, нали, към която, нали, по някакъв начин се обвързваме. Какво смяташ за сегашната епоха? И по-специално в исторически план как ти изглежда тя като надрастване? Така, веднага ще отговоря на този въпрос. Всяка епоха е уникална, разбира се. Казахте, че от историческа гледна точка не е правилно да се екстраполират и да се правят изводи. Затова един древен римлянин, когато прехода, примерно от Рим до важния град Сердика, където се намираме сега, е трябва няколко месеца, е смятал това за светкавична скорост и че са ужасно свързани. Господи, аз научавам новините буквално вчера, утре, днес. Нещата просто измерваме с друг аршин, измерваме нещата. Един човек от 19 век, когато за първ път се появяват телефони и това се казва, ето това е чудо, ние вече може да си говорим, да се чуваме. Аз съм роден 60-та година. При моето раждане, не се го спомням, но го знам.
не всеки български гражданин имаше право да има домашен телефон, за стационарен говоря. Имахме радиоапарати. Това се го спомням, защото сутрин един Сънчо много досаден ме будеше в 6 часа с един писклив отвратителен глас. Не Сънчо, да, както се казва, обратното на Сънчо. За добро утро. После се появи телевизора. Спомням си първият телевизор в къщи, който беше един смешен полукръгъл, черно-бял, толкова голям. Така, преживях, телевизора стана цветен, програмите станаха от една вече хиляди, видео, DVD-та, касети, ролки преди това, грамофони, какво ли не, всичко това мина през главата ми. Днес с дъщерите ми, които са в чужбина, общувам както ви общувате с телефона си и се гледаме, което за мен преди беше в научно-фантастичните романи. Ами, честно ви казвам, намирам го съвсем естествено, нито ме шашка, нито ми пречи, нито ме дразни. Напротив, използвам го, работя, това е част от моята работа и специално по отношение на компютрите не отстъпвам на младото поколение. Това е прекрасно. Да, разбира се, ма това е... как ще отстъпвам? Дет се казва, в моето поколение се родиха компютрите, аз ги знам по-добре. Аз съм работил на DOS. Сега като ви кажа DOS, нищо не ви говори. Това беше език, компютъра. И така, верно е, че тогава изключителната памет на нашите компютри беше задръжте дъх. половин мегабайт. И това беше невероятно постижение просто. Да. И някой когато те стигнаха до 1 мегабайт. Да, сега на всички ви е смешно, но така беше. Да. Но това са естествени неща и аз ги намирам за съвсем нормални за развитие. Не ме притесняват. Що се отнася до това дали... не разбрах добре втората част на въпроса. Дали това пречи или какво? По-скоро по какъв начин го възприемаш чисто в исторически нормално. План? Съвсем нормално. По принцип историческия процес с навлизането на технологиите, особено от индустриалния 19 век насам, той е много забързан. Ако погледнете какво е било по време на, примерно, войната на Наполеон с Русия от 1912 година и какво става до края на същия този 19 век, хората политат в небето, автомобили се движат по улиците, имат телефон, грамофон, а само 50, 60, 70 години преди това единственото познато нещо е било кончето, каруцата, сабите, оръдия са имали. И това е. А какво се случва? Прочетете Жюл Верн, който пише края на 19 век. Прочетете Жюл Верн и там хората, които са четели Жюл Верн, е било фантастика. Някои от нещата, още в средата на века вече бяха факт. На 20 имам предвид, днес вече всички от неговите пророчества са факт. Ето, Жюл Верн е футуролог, той не е историк. Действително, да. И то прекрасен, между другото. И доста неща оцелил. Почти всичко, което говори за много добро мисъл. Пипето много бързо. Исках да те питам в исторически план какво смяташ за събитията, които наскоро започнаха да се случват. Ето, Белград е добър пример, който споменахме. И при това в Румъния, в Унгария, всякакви неща, нали? Те предупредя като водещ на предаване, което е на запис и което не знам кога ще се излъча. В момента, питайки ме за абсолютно актуални събития, може да си вкараш голям автогол, защото събитията могат да еволюират по неподозиран начин. Значи за момента ситуацията е стабилна. Глупости. Да, за момента ситуацията е стабилна. Говорим за изначалната причина, защо се случват разни такива неща. Какви неща? За кое конкретно? Става въпрос за протестите и как няколко от нашите съседни държави сметнаха за нужно да излязат и да директно да влязат в конфликт с властта. Казвам го не заради друго, а защото бях гледал твое участие в друг подкаст 2200. Прекрасно съдържание правите, пичове. Но ти каза нещо, което наистина много ме докосна тогава. А именно ти каза, че когато режима пада тук и когато вие щурмувате парламента, ти едва ли не си се зачудил защо нещата спират до там. И аз съм напълно съгласен с теб. Защо го казвам? Да, звучи малко страшно първоначално, но ти каза тогава, че това
има един елемент на прочистване в целия този процес и че трябва подобни събития да стигат до своя естествен край. Включително минавайки през кръв. Вероятно и това съм казал. Няма как, за мое голямо съжаление. Сега, аз го казвам, аз съм от най-големите възможни пацифисти. Но има исторически процеси, които няма как физически и опираме до проблема с малкото срещу многото. Винаги се стига до някаква изискана жертва от дадени хора в исторически план. Няма как да се избегне. Да, така е. Така е. И затова ми е интересно твоето мнение, защото... За кое точно? Аз не разбрах от въпроса. За Сърбия ли в момента коментираме? Въпросът ми беше свързан именно с това защо смята... Ти каза, нали, че тези неща трябва да се случат. Ето, в Сърбия се стигна не чак до там все още, но има и предвид, че нали, това, което се случи последно в Сърбия, казвам го в случай, че нещата ескалират допълнително, но властта стигна до там, че и това беше едно от най-отвратителните неща, които бях гледал в скорошно време, използва се звуково уръдие срещу тълпата. Всички гледахме тези кадри. Това за мен беше немислим ход на властта. Добре. Защото властта иска да се пази, разбирам, но ние говорим вече за напълно нехуманни средства, които се прилагат. И ти в случая за това правя паралел с падането на режима тук в България, за това как се влиза в парламента и едва ли не искам да звуча по някакъв начин гадно, но едва ли не се моли властта да си тръгне. Да, това не трябва да се прави. Това го казвам... Както не може да се моли и Путин да се тръгне. Просто... Имаме моменти, когато хората трябва да са категорични. Сърбите в голяма степен го показаха това с последните събития. Но нека да не забравяме пак контекста, историческия контекст. Кой е Вучич? Знаеш кой е Вучич? Не съм добре запознат, честно. Това е Гьобелс на Милошевич. Той му беше министър на пропагандата. На Слободан Милошевич. На военно-престъпника Милошевич. Вучич му беше един млад министър на пропагандата. Зоран Джинджиш, защо го убих? Защо го застрелих? За да не може Сърбия да прави проевропейска и демократична ориентация. Кой стои зад всичко това? Зад Милошевич до Вучич днес. Москва. Ето ти го контекст. Да, чашата там отдавна тлее. В Сърбия има много будни хора, не само младите. Да, студентите в случая оглавиха, но тези стотици хиляди, които се събраха, не бяха само студенти. Това просто няма толкова студенти. В Сърбия има много будни хора, знаеш. Та има много проевропейски настроени хора. Сърбия, поради особената си политика още от времето на Тито, имаше шанса, когато ние бяхме затворен лагер, тя да бъде отворена държава, като възглавявайки необвързаните страни. Знаеш, че почти всички сърби бяха гастарбайтери в Германия, те се докосваха до свободния свят и те идваха, връщаха се с други ценности. Там менталитетът се променяше. Истерията след сръбските граждански войни, разпада на Югославия, Милошевич, пак наблягам един доказан военно-престъпник. Вучич е от тази клика. Той в момента държи, то не в момента, от доста време, той с една клика хора, които са заинтересувани от това, с невероятна корупция, държи тази страна в ръцете си. И всичко това, разбира се, с помощта на Москва. Да, в един момент тази трагедия, която се случи с загиналите, в един момент хората избухнаха. Да, това беше на пръв поглед малкото камъче. Как ще се развият събитията, ми е трудно да предположа, защото последната нощ протеста беше прекратен 1 час по-рано заради провокаторите, които бяха разположени там. И можеше наистина да се стигне до много, много сериозни последствия, до истински сблъсъци с кръв, наистина с кръв. Как ще се развият, не знам. Ако от една страна за мен е голяма грешка, че лидерите на този бунт в Белград, не само в Белград, той е цяла Сърбия, те не поставяха политически искания и политически условия. Те не искат да се, поне за сега, не искат да се намесят в политиката. Това е грешка.
Това е грешка, иначе стигаме само до пожеланията, до празните приказки, до голите Не се дава обещания. алтернатива. Да, не се дава алтернатива. Това е неправилен подход. Тази грешка и при нас се е проявявала многократно. Да, знам, че университета по принцип е аполитична организация, структура, не би трябвало да се меси политиката там, но когато си излязал на улицата и когато ти имаш протест срещу нещо, трябва да имаш и определени искания. Тези искания могат да бъдат единствено поставени под политическа форма, няма друг вариант. Как да стане това? Така че как ще се развият, не се наемам да прогнозирам. Знам само, че в Сърбия ще ври екипи доста време още. Може би това ще доведе до положителни промени, може да доведе до втвърдяване на режима, който твърде много разчита на Москва. Пак тук ще се върнем. Много е важна връзката какво ще се случи между Украйна и Русия. В единия вариант едното ще наделя, в другия вариант другото ще наделя. Така че видиш, тази война се отразява навсякъде. Що се отнася до инцидента в Република Северна Македония, той не беше изненадващ, но македонците, понеже са българи, като нас българите се правят на изненадане. Нали? Това не е в кръвта. Да, Македония е затънала в корупция, както и България е затънала в корупция. Ние с Република Северна Македония по отношение на народността и на менталитета имаме не сходни, а еднакви проблеми. Абсолютно еднакви. Просто те са по-малка държава и затова няма такава рефлексия, каквато случваше се в България. Пък и не са членове на Европейския съюз. Едни и същи грешки, едни и същи корупционни схеми, едни и същи демагози. И знам, че е цинично да се говори на гърба на смъртта на толкова млади хора, но аз ще задам въпроса на всички тези, които сега днес в Скопие и в това градче Кочани си късат ризите и си скубят косите. Ами те не са ли същите, които се възползват от тази става? Защото това е продължавало с години. В едно градче от там 5-6 хиляди души, те се познават всички. Те знаят много добре какъв е той, какъв е неговия бизнес. Изведнъж станаха много смели пред камерите, почнаха да кажат, че това било също център за разпространение на наркотици. Тоест всичко това са го знаели. Обаче е било окей. Окей, защото самите те са ходили да си пият ракията, да си пият ракията там и да слушат чалга и да щракат с пръсти. Техните лица оттам са се снабдявали с наркотици. Господи, ако искаш да си принципен, бъди принципен отпреди това. Така че много да ме извинят. Всички тези, които се възмущават, късат ризи и се късат коси. Да, по балканска менталитет сме много шумни и ставаме войводи в такъв момент. Не, грешката е в тях. Те са позволили тази корупция. Нещо повече. Те са били бенефициенти от тази корупция. И те са се чувствали окей. В тяхното 5000 градче е кипял живот. Наркотици, заведения, кабаре. Представи си. Да, знам, че е цинично. Тези деца загинаха. Но загинаха от глупостта, продажността на собствените си родители, на собствената си държава. Това е истината. И тази истина трябва да се погледне. Да, те сега са готови този собственик да го линчуват и да го разкъсат. Ако го пуснат тълпата, сигурно това ще направят. Но най-напред трябва да се обърнат към себе си и се ударят един шамар пред огледалото. Но няма го направят. Със сигурност. Това е всъщност една много отявлена балканска черта. Ние много обичаме да си биеме гърдите, но за разлика от някои други народи не обичаме да действаме. Така е, или действаме, но действаме хаотично и разрушително. Да си спомним големите гръцки протести, които докараха комунистите, Сириза има предвид на власт и в каква дупка вкара Гърция, в какво задлъжняване и в какъв ужас. И после същите тези хора, които протестираха срещу предишното правителство и вкараха левите Сириза на власт, ги издигнаха същите, започнаха да палят бутилки и да чупят камъни и да атакуват парламента срещу тях. Ма подявалите, вие ги избрахте. Какво искате? Какво искате? Искате Европа да ви плаща вашите задължения, а вие да правите по 4 часа сиеста и като дойде българския турист да го скубите. Това е. Много точно казано. Действително, да.
Наистина, да, това е доста сериозен проблем. За балканския менталитет. За балканския Нали? менталитет, Така е, да. И ти виждаш ли начин, по който това може да бъде превъзмогнато? Казвам го не заради друго, защото в България, давам за пример, имаше адски много протести. Може да бъде превъзмогнато, разбира се. Това може да бъде превъзмогнато по два начина. Нормалният начин, физиологически, е смяна на поколенията, макар че това не винаги води до регрес, до прогрес, понякога води до регрес. Другия начин е образованието. Образованието за мен е изключително важно нещо. Когато вървят двете неща ръка за ръка, т.е. ние имаме нови образовани обаче, а не затъпели поколения, нещата ще се сменят еволюционно. Ако не, ще се сменят насилствено, т.е. революционно. Само, че проблема е, че от революцията много трудно можем да предугадим какъв ще изхода. Да, той много често е деструктивен. Проблема с образованието е и точно много това, че трябва да имаш с някакво желание да влезеш в него, да се изучиш, така да се каже, докато много българи не виждат смисъл. Ние получаваме поне, аз мога да кажа като продукт на българската образователна система. Всички тук сме продукти. Да, но мога да кажа, че съм получил знанията си от странични желания да изследвам някакви насоки, нали, академични. Със сигурност в гимназията получаваме едно много базисно ниво на образование, което на всичкото отгоре някакси не профилира някакъв интерес към нещо. И в допълнение към това мога да кажа, че по това, което виждам, комуникирал съм достатъчно с млади хора от сегашното поколение, което в момента са в гимназиите, мога да кажа, че те нямат желанието да се учи, именно защото те искат да преследват най-често съвсем различни насоки в живота. Искат тарикатлъка, искат инфлуенсърството, казвам аз, застанал пред камера, нали? В подкаст. Чакай, ще прекъснеш, защото ще натрупаш пак 10 теми. Малко обстрелвам, извинявай, малко обстрелвам. Не, напротив, да ти следя мисълта, но все пак не искам да забравя първите неща. Радвам се, че поне един от нас ми следи мисълта. Сега, много е важно най-напред, когато говорим за нивото на образование, се дадем сметка, че има известна носталгичност по отношение на образованието по време на соца, как ние всички толкова много сме четели, колко много. Не, ненавиждахме училището. Беше ми безинтересно. 50% от времето ми учеха за решенията на поредния партиен конгрес, безумици и така нататък. Не, друго ще се развие тезата. Да. Или трябваше на френски да мога да обяснявам какво е социалистическо ТКЗС. Такива глупости съм учил. Противни, отвратителни неща. Въобще не ме интересува. Да, подобно на теб, всички, които имахме някакъв интерес, бяхме малцина, веднага казвам, малко бяхме. Намирахме начин. Намирахме канали. Нямаше интернет, но имаше книги, които нелегално важни хора ни носиха отвън. Намирахме канали и така ние четяхме, говорихме, обсъждахме, разсъждавахме, мислихме и прочее. Така че качеството на образование е важно, когато говорим за масовото образование. И то е изключително важно. Не говорим за децата, както ти даде пример със себе си, както аз дадох, които имат интерес. Това вече е друго. Това дете и да го пратиш и на кили на училище, то пак ще се оправи. Говорим за масовото образование. То е масово и задължително даже в България. Второто, което исках да ти кажа е по... Ето. Сега ми се изплъзна. Това е от бомбардирането с въпросите, наистина. Именно от блъскането. Ставаше въпрос за желанието. Че няма ли желанието? Никой дете няма желание да учи. За всяко нормално, будно развиващо се дете, желанието е да излезе да играе, макар че сега ще деца вече няма къде да излезе да играе. На телефона. Да, примерно те на телефона. На никой дете не му се учи. Да, ходенето на училище, присъствието дори ако щеш в часовете, това е част от онази елементарна дисциплина, на което младия, малкия бунтар, който иначе ако го оставиш, няма да се прибере през нощта в къщи, ще си играе навън, в която малкият бунтар
започва да научава, че живее в човешко общество, където има определени закони, порядки, които трябва да се спазват. Това е смисъла. Един от смислите на това образование. Иначе, аз лично не познавам, па и не помня някое дете, говоря за началния курс, което да е треперило от желание. Всички искат първи клас, първия учебен ден и на втория ден обикновено, мамо, прибери ме, не искам тук. Не знам, не познавам деца, трепереше от ентусиазъм да учат. Да, това е част от обществената принуда, силна дума, но е така, но тя е важна принуда, защото тя не прави част от обществото, тя не прави обществен живот. Но не може ли всъщност образованието да се направи интересно и профилирано? Може, разбира се, може. Ето, вървете в Финландия и вижте, направили се го. Няма оценки, няма изпити. Тук вече има входни изпити от първи клас до не знам си кой. Всеки това не клас е остатък от старата система? Естествено, че от старата и то от 19 век. Не от 20 от 19 век дори остатък. От преди соц. Матури и не знам си какво за всичко. Най-образованата държава вече от десетилетия в Европа и най-четящата, а и най-напредващата, и най-бързо напредващата е Финландия. Ами вървете в едно финландско училище, вие няма да разберете, че сте в училище. Вие сте в една непринудена стая, където децата и учителите общуват абсолютно непринудено, където няма изпитване, няма оценка, няма нищо. И тези деца просперират. Защото се развива тяхното въображение и тяхното желание да научават. Защото чрез диалога излиза истината. Да, ако си говориш... Аз винаги съм бил на това мнение, че ако разговаряш с едно дете като с възрастен човек, то ще се превърне в качествен възрастен човек. И те именно това използват като метод. В интерес на истината, още преди 89-та година, когато там спечелих един конкурс и започнах като учител в класическата гимназия, и бях класен на 11-ти клас и те там пишете дипломи работа и по профил можеха да се изберат. Някои си избраха моя профил и писаха дипломи работи при мен. Както да исках да кажа, че в първия час, когато влязох, те са вече и големи деца. 11-ти клас са 18 годишни. Там, т.е. имаш разумни хора на възрастта на студентите. Първата им работа, която им казах, беше: деца, няма никакъв проблем. Аз не пиша отсъствие. Може да не стъпвате. Ако не ви интересува, единственото е накрая, когато ви изпитам, вие да знаете. Къде сте го учили, как сте го учили, просто нямам никакъв интерес към това. Важното е вие да имате знанието. Това е първото. Второто. Оценките също не ме интересуват. Поради тази причина на всички, без да ви познавам, ви пише една шестица най-напред. Така, да имате като добра подложка, оттам нататък, както се развият, после ако пише някой двойка, да не ми се сърдите. Това е. Писал съм една шестица и им написах в дневника на всички на целия клас по една шестица. Да, но ако останалите преподаватели... Оказа се, че на втората седмица вече в моите часове беше така, включително идваха от други паралелки деца, без да пиша отсъствие и присъствие. Никога не съм ги изпитвал по време на часовете. Бяха едни нормални разговори, в които слушахме повече музика, отколкото това. Междучасията в прословата Пушкон, тогава беше на Ивана Сен гимназията. Аз бях с тях. След това си ходихме заедно вече и на рождените и така нататък. Празнувахме се. Децата са великолепни. Завършиха, някои от тях защитиха дипломни работи при мен. Всички завършиха великолепно. До един с и то солидно, добро висше образование. За жалост, мнозина от тях са в чужбина, както се случва често, но ние поддържаме връзка с всички мои ученици. И нещата са прекрасни. Без насилие, без стрес, онзи стрес да те изправя на дъската и да ти изпитвам и ти дори да знаеш, запецваш в един момент. Ето, преди малко аз забравих едно име, защото се чувствам като на изпито. Надявам се, че това не е начинът, това беше сега. Добре. Именно на такава позитивна нотка всъщност бих искал да завършим. Бих искал да изразя огромния респект и огромната благодарност, че беше тук при нас днес. Аз благодаря за поканата, разбира се. И смятам, че наистина това, което говорихме днес, е важно и трябва да се чува от хората. А на всички чуваме се.